А ние сега продължаваме с една среща с Селма Тодорова, защото днес започва големият еврейски празник Песах и защото Селма Тодорова е пренесла част от светите земи в Варна със своята изложба "Завръщане в обетованата земя". Картините са подредени в Градската художествена галерия Борис Георгиев и ще останат там до 14 април, когато преди 2 години се открива тази експозиция, посветена на 60 години от независимостта на Израел. Тогава посланникът на държавата Израел у нас, Ноа Гендлер, признава, че картините му връщат усещането за пустиня. Живописните платна наистина могат да ви пренесат в библейските места. Под пясъка всеки може да намери някаква истина за себе си. От вградените, написани на иврит 10 Божи заповеди до светлината, която ни чака някъде отпред. Зависи с какви очи ще гледаме. Защото обетованата земя е различна за всеки. Обещаната земя, това е превода на обетованата, е може би тази, в която живее всеки, родната земя. Това е моето виждане, но тази земя, освен че е обетована, тя е и холилен, тя е и свята, много свята за много народи и носи клеймото на Господа. Това е моята трактовка и не случайно. В природните елементи, артефакти, аз съм градила и Божите заповеди. Единствените заповеди, които може всеки да цитира, това е: не кради, не убивай и не прелюбодействай. Но останалите и по номер, и по съдържание, мисля, че много малко хора могат да цитират поред. И тук има образователност. Разбира се, това не е акцента върху образователността, но има и допълнителни препратки с текстове към местата, които са асоциирани с определената Божа заповед. Това ли е присъствието на Бог във вашата обетована земя, чрез Словото, от което е тръгнало всичко? Точно, да. В началото беше Словото, но при мен тук е писаното Слово, защото аз съм художник и писаното Слово за мен Словото не е звук, както е при музикантите, а то е образ, изображение. Какво е вашата лично обетована земя? Аз търсих не само усещане за святост, аз търсих силата на тази земя. Тя всъщност и въздига, и принизява човека. Нали? Това са двете крайности, които аз исках да... Ако може някой да ги от реципиентите, от зрителите, да ги усети, това ще бъде моята цел. Всеки да намери своя пласт, всеки да намери дали го въздига или го възвисява, дали го принизява, дали се чувства малък или голям. И тази зала е много подходяща за това, защото тя е хем има монументална католическа форма, хем е пък и много интимна. И тези две крайности създават и връзка с картините, които хем са интимни за мен, хем са и големи формати и са доста монументални като воля, като сила. Моята лична обетована земя, за да отговоря на въпроса, е цял свят. Говорите за космополитизъм. Точно на тази земя е предложен света на Божия син, за да се откаже от това, което иска да постигне. Много силна енергия има в тази земя. Това е ясно. Там, за да могат да се струпат толкова религии, да имат свои църкви, свои места, свои свети места, манастири, явно има нещо. Значи, трябва поне това да се замислим. Защо е точно там, на толкова малка територия? Има и много най в тази територия. Не знам дали знаете колко особени върхови места има. Примерно най-ниската суша се намира там. Почти 500 метра под морско равнище. Най-соленото море. На най-малка територия има 3 морета. Има и един космически пейзаж, който няма аналог, Мицпера Мом. Това е земя, която изумява. А тук съм вложила и вече асоциации, които ги прави картините не само пейзажи, а и повече от пейзажи. Имате ли любим от тези пейзажи? Това е почти същото, да питате майката кое дете предпочита, но наистина, ако с течение на време, защото минаха 2 години почти от тогава, и аз от създаването на тези картини, и аз вече съм се дистанцирала, не съм толкова вътре в тези картини, за
болезнено да ги възприемам. Имам наистина някои, така, които повече ми харесват от други. И то по-скоро с своята знаковост на възприемането. И като контраст има някои, които няма никаква асоциация в тях, но въпреки всичко действат много силно и като пейзаж. Сега мога да кажа за знаковост тази стълбица, която е с 10 Божи заповеди. Тя дори има и лека плакатност, която не е комплимент, нали, за живописното изкуство, но пък в една такава изложба това е необходимо, според мене. Другата картина, която също искам, така, понеже тук има няколко любими, е тази скала в Средиземно море и всъщност тя е една асоциация с почитайте съботата, като един релакс, защото от пяната на вълните се изписва тази заповед: почитай съботата, съботния ден, за да го осветиш. И тази също е много, хем е знакова, хем хората, които не знаят иврит, няма да го възприемат като буквена асоциация, а по-скоро като лагуна, както си е. А всъщност цялата тази лагуна като венец, от нея е изписана да нямаш други богове освен мен. Това е втората Божа заповед. Какво искате да отнесат със себе си хората, които ще видят тези картини? За да бъда така малко клиширано ще се изразя, частица от Израел. Но това е само единия пласт. Това, което най-вече искам да вземат и да занесат със себе си вкъщи, е това да знаят, че те не са единствено. Около тях Вселената не се върти. Има нещо много по-силно от тях. Дали ще е енергия, дали ще е Господ, дали ще е етер, каквото и ще да е, те всъщност е една прашинка. Човекът е една прашинка и това не трябва да го фрустрира, а напротив, това трябва да му даде сили да изживее всяка минута, да изживее така както трябва, така както иска и да й се радва.